Поредният паметник на Апостола на свободата Васил Левски ще бъде открит в парк Божура в Божурище на рождената му дата 18 юли от 17 часа и 30 минути. Паралелно с това се открива и паметник на Апостола в община Смядово. Инициативата е на патриотите от ВМРО, автор на паметника е Димитър Антов, каменоделец и общински съветник от ВМРО. Правим паметник на Васил Левски за център на Божурище, за парка в Божурище. Това е само детайл от него, половината вече е там. Върху този камък ще има релеф от полимер бетон и под него е едно допълнително тяло с надписа. Вие ще го видите, вече е монтирано. Предполагам, че когато се чуе това, което говоря, той ще бъде вече монтиран. Подобен паметник същия почти ще правим и за Смядово. Там кметицата е видяла наше изпълнение на паметник в Драгоман и поиска също. Ние една от причините е, че може би им харесва, другата е, че паметника се подарява от ВМРО. И хората все пак искат да имат място, където на 19 февруари да сложат или на рожден ден на Левски да сложат букет цветя пред някакъв постамент. Да. Това е едно свято место и всеки иска да има такова в родното си място. И мисля, че това действие, подобни действия са добри за възпитаването на младото поколение, на хората след нас. Най-малко ще се препрочитат какво каза Левски. Ние сме го написали на постамента отпред едно от неговите послания. Добре е хората да се сещат за Левски, защото живеем в комерциално време, където да надхитриш другия е почти геройство. Да предсакаш някого е геройство. Да забогатееш, ако може без нищо да правиш, е геройство. Това са за мен е лоши времена и през тях ще мине и народа ни, предполагам и тази цяла култура, която защитаваме европейска, ще мине и това. И хората пак се върнат към разумните неща, към консервативните ценности, които хиляди години са крепили тази човешка цивилизация. Някои са си внушили, че могат за... То беше също и просторизма, че можеш за няколко години да обърнеш нагорска каза цялата култура и да направиш някаква нова култура. Може би за себе си ще направят. Ние, нормалните хора, большинството хора, мислят, че живеем по стария традиционен начин, проверен начин, ценен начин. Не се отказваме от нищо ново, но не искам да ми се натрапват изцяло нова жизнена философия, която е много съмително ценна. Съмително ценна. Там човешки морални норми в тази философия няма. Целта на инициаторите е чрез паметния знак да бъде увековечен споменът за делата и идеалите на най-великия българин, апостола на българската свобода, Васил Иванов Кунчев, както и да има все повече места в страната, които да се здобият с подобни паметници, на които хората да могат да поднасят цветя и да почитат паметта на великите българи, дали живота си за благото на родината. Всички граждани са добре дошли на откриването на паметния знак, а ние припомняме, че по повод 142 години от избухването на Априлското въстание, представители на ВМРО откриха паметник на Васил Левски в град Своге, а навръх 146 годишнината от гибелта на Васил Левски, такъв бе открит и в Драгоман, също във Враца и на много други места.